В рамките на спецакцията са извършени претърсвания на 7 адреса и 3 автомобила. При реализираните полицейски действия под надзора на окръжната прокуратура в Русе са иззети общо около 150 грама хероин, 120 грама метамфетамин и близо 7 кг. суха тревна маса марихуана, както и мобилни телефони, преносими компютри, пособия за разфасоване, разтегляне и разпределяне на наркотичните вещества. При извършените действия в Русе са установени и задържани 51 годишен русенец и мъж от Варна на 44 години. На двамата е взета мерка за задържане под стража за срок от 72 часа, като предстои искане мъжете да останат за постоянно в ареста. По случая е образувано досъдебно производство и работата продължава под ръководството и надзора на Окръжна прокуратура Русе.